втория по ваш сигнал. Жители на блок в Перник ни потърсиха, защото по думите им сградата, в която живеят, е опасна. Пада мазилка, тече покривът, в някои от апартаментите дори няма ток. По техни думи 50% от апартаментите са общински. Сигнали са подавани и към общината. Без резултат обаче към момента, казват живущите в самия блок. Василена Гръбчева сега включваме на живо с повече информация и по тази тема. Добро утро! Добро утро! Намираме се на улица Максим Горки в Перник. Зад мен точно е блок 2. Виждате колко много хора са събрали тук. Те ни потърсиха, защото се притесняват за състоянието на сградата. При мен е Агнеса, която се свърза с нас. Какъв е проблема? Какво се случва при вас? Аз се свързах с вас. Проблема най-вече за санирането на блока като цяло, за външната част и отзад, защото падат отломки вече мазилки отгоре. Казахте, че падат отгоре отломки, да. Не е безопасно да се преминава точно тук. Така, бяхме сложили лента, но децата я късат и до тук. Тази шахта се получи една огромна яма, хлътнаха плочките навътре и в основата на блока, там виждате тези две дупки, започнаха да се пропадат. Точно това нещо започна да ме притеснява, че не се взимат абсолютно никакви мерки. Значи аз преди 2 години тук бях видяла от общината 2 жени, точно там на стълбичките стояха. Гледаха, обърнаха се и си тръгнаха. Времето минава, блока се руши. От земетресението нещата се влошиха ужасно много. След земетресението не е имало някакъв ремонт. Не, абсолютно. Тук и домоуправителя Любомир на входа, пред който ние самиран, това е вход А. Казахте, че в някои от апартаментите тече, дори от стената може да ни хване ток, така ли? Точно така. На 5-ти етаж в 2 апартамента е окаяно със състоянието. Ни са общински, никакви мерки не се взимат. Ние се мъчихме с изолации на подръчни материали, но не става. Не става. Подавали сте сигнали до общината, част от апартаменти са общински, другите обаче вие сте собственици, да. Нали така? Да, и аз съм собственик. Значи аз пуснах молба за външната фасада, която пада, може да погледнете. Ето горе, където е, готова е да падне. Още нямам отговор. Нямате отговор. Сега ще разберем, тук има и представител на общината. Виждате и другите хора, които са се събрали. Бяхме преди малко в техните апартаменти. Вероятно виждате и кадри от тях. Здравейте, господин Кръстев, заместник кмет на община Перник. Господин Кръстев, какво може да се направи за тези хора? Казаха, че са подавали сигнали до вас. Сигнали има подавани в годините, главно от съседния вход Б. Това, което може да се направи, общината като собственик на близо 50% от жилищата в този вход, може да участва в процентно съотношение в ремонта на общите части на входа, както е направено в съседния вход. Там 2014 година е подменена канализацията в мазето, 2018 година е направен ремонт на покрива, където общината естествено изпълнила своите ангажименти и е дала самоучастие. Тук става въпрос за това, че живущите трябва да свикат едно общо събрание, да наберат оферти, с представители на общината да ги изберат и след това да се действа. Няма никакъв проблем и никакъв казус. А реално погледнато въпросът, който повдигнаха за санирането на блока, наистина е належащ, но този блок никога не е подавал документи за включване в програмата за саниране. Така че в случая, за жалост, става въпрос за едно по-скоро неразбирателство между частните собственици на имоти. Сега ще разберем, господин Любомиров, може ли да дойдете при нас? Човекът. Да, и господин Любомиров, здравейте. Тук казаха, че трябва да направите, да подадете правилно документи, че не сте подали документи за това. Сградата не е все още санирана, ремонтирана. Значи, аз съм специално пуснал, имам отговор. Нямам отговор по-точно. Още 19-та година, това е от место Изток, за външното ще може да стане беля. Ето ви, господин. Ето го документа. Какво може да се направи за тези хора? Те казват, че не могат да се съберат, тъй като много от апартаменти има хора, които не живеят. Следователно трудно могат да се съберат средства. Доста от тях са общински. Какво може да им препоръчате? Какво да направят? Разбира се, че общината ще участва в ремонта на общите части, съгласно процента собственост, който има в този вход, но реално погледнато тук става въпрос за подаден сигнал за фасадата, а не и за документи, които се изискват за регистриране на сдружение на собствениците и подаване на документи за включване в програмата за саниране. Тоест хората трябва да се съберат всички? Да се организират. Трябва да се организират. Тук има представител на входа. А вие организирали ли сте се? При вас ремонтирано ли е? Кое? Това, за което говорим, имате ли всички нужни документи? Не, ремонтирали покрива. Но все още не сте подали документи за саниране. Ами ето ги документите за саниране. Ето ги. Ние не бяхме достатъчно организирани, за да си приведеме документите в пълен пакет, както трябва. Защото всичко трябва да се подпълни. Сдружение на двата входа,
което трябва да се завери при нотариус. Тоест, нужни са още документите, като ми казват, че времето ни приключва. Ще продължим, разбира се, да следим тук ситуацията. Ще бъде ли ремонтиран покрива на блока, част от покрива, ще бъде ли санирана сградата, така че ще проследим. Да, за съжаление, през годините, като чуя общински жилища и си представям в повечето случаи, разбира се, че не е винаги, някаква мизерия. Нали, не е като блок Кармен още, има накъде.